Pick up the pace. О, ето ни отново. Ху-ху. А, да. Похвали се на нашите, че имам... О, лътва. Похвали се на нашите, че имам... По психология, петлица. О, окей, някаква малка пещеричка, яко. О, гъбки. О, яко. А, да, пещеричка не е ли малко... Добре, имаме гъбки, ще вземем малко. Си направим гъбена супа. Окей. Кол. Ще съберем малко, че ще ни трябва. Добре. Аз взема още някои гъбки, че... Е, така. Окей. Да, вече гъбите са бъгнати и не мога да ги растете така като хората. Да ги растете като хората, лол. Logic. Fuck the logic. Добре. И не забравяйте клипа ми в петък, който ще го кача. Той ще бъде много интересен. Ако това не е епизод след петък, съжалявам. Ако това е епизод след петък, съжалявам. Но той ще бъде важен и интересен. На Майнкрафт ще бъде, така че за всички наистина запалени фенове на Майнкрафт ще бъде този клип. И ще бъде много важен. Според мен ще бъде доста важен клип. Няма да бъде някаква новина, която казваме нещо такова, ми ще бъде, не знам, не знам важен ли да го определя или интересен. Но със сигурно ще бъде оригинално клипчето и ще ви хареса. Става просто истински фен, а ето това, истински фен на Майнкрафт. Малко храна. Взел съм си достатъчно с мен, това е добре. Да, зомби е байси майката. Ще видим вече дали работи хората. Работи си, перфект. Лайно от зомби. Окей. Сега... Влизам пак аз в пещерата, има много бас. Правя го за вас и се кефя. Майка ти е дядо мраз. Ебавам се. Зави. Не ми се рапира в момента. Окей. О, пребах едно луд, бе. Верно ли? Няма, само мързи да го чупа. Окей, за малко да падна. И спомням си, че тук някъде имаше дънжен в... тази пещера, ма не знам точно къде беше. Но мога да съм 90% сигурен, че ще го намеря в някои от епизодите. Защото тук имаше много лесен дънжен, ма не знам открит ли беше или някъде бяхме копали. С Blightside играхме на този World и както с моя приятел Алекс, който беше от моето даскал, пак казвам, вие не го знаете, но... А не, имаме едно клипче с него, да гърмиме 10 000 TNT-та, мисля, че беше. Да, да. Това клипче и то участва в него и... Като цяло снимах с него преди цъкахме доста Minecraft legit, но той се премести в друго даскало и знаете какво става, когато някой се премести в друго даскало. Той все още живее в нашия квартал, но все пак рядко се виждаме, което малко гадно, не може да цъкаме Minecraft и да. Това съм го паузирал, разбира се, някой ще каже, това си го паузирал, ти си нагласил всичко. Няма да коментирам, знам, аз и знам, че това е legit, че тия оформления се оформят сами, не ги оформям аз, така че тието не ми вярват, те байци майката, тапаци просто. Това просто не мога да го оформя аз и това е. Какво ще вярвате? Виж, сега ще кажете, че докато ми е звънял телефона, аз съм отишъл чак до тук, махнал съм всички торчове. Важното е, че аз си знам, че тия оформления тук са си напълно legit генерирани. И на мен ми се случва много пъти да ги виждам вече по епизодите. Което може би е доказателство, че тези неща съществуват. Тези оформления, вид на дженеритване. Аз не казвам, че това е Herobrine или нещо подобно. Това си просто... начин на генериране, но е доста симетричен. Това е интересното. Пък вие какво си искате? Оу, шет! Това ще стане като от старите епизоди. Като от old school епизодите, където му биваше нещо, което никой не знаеше какво беше. Сега не искам да става така, да умирам. Много съм млад. Добре, тук имаше някъде дънжен, тук имаше, ма... Къде? Я на кой левел съм?
51, 52, не знам. Сигурно не съм, че имаше дънжен тук. Чакай. Слаймове ли чух? Мисля, че чух слаймове. Не съм сигурен. И съм се объркал. Окей. Та в следващия епизод... епизод... ще започнем да отключваме ачивменти. Това е идеята. Ще започнем ачивментите и целта ще бъде всички ачивменти в Minecraft да ги изпълним. И след като ги изпълним, което ще бъде доста трудно, ще... не знам какво да правя. Щом ги отключи всички ачивменти, вече няма да има голям смисъл. Що правя толкова дълго мина и тая, аз не знам. Абе, сигурно ще тук някъде, или трябва да има пещера, или да има нещо яко, ама... не знам. Да, яко, коват, yes. Вземи то, колко, бля. Окей. О, yes. Не знам какво мраза, когато е така, няма какво да коментирам, ама... днеска цял ден джвакам разни дъвки, защото... защото ме болеха зъбите и... едка колко да задържам и сега... като говоря ме боли се, все с много гън. Затова мраза да... да джвакам дъвки. Какво ниво сме в момента, никой не знае. Под ниво имам левел на... 33-то. Още има място. Тя лавата е на около 15-то, 10-то някъде лева очи, така че... така че има начин да стигнем до нещо, не се знае какво, но все пак. Добре, що има... що има такова, бе? Що има дърт? Това е тъпо. В принцип дърт има близо до разни пещери и разни такива, но понякога се дженерейтва и случайно. Айде, отиде кирката. Може би един бърз workbench по-стра направя. Оле-ле, ще погодея. Бати, скучното е, ще купа само по едно купче, вече ще писна. И въобще, що купая тук, аз не знам. Просто имах чувство, спомням си, че тук имаше нещо и... не знам дали беше тук, ама... та пещера да има дънжен. Има при... около та пещера има дънжен и това съм сигурен. Къде точно не знам. Но има дънжен, убеден съм. 100% съм убеден, че има... 90% е... ще мога се мана... не, това е невъзможно, ама все пак. Кое лево сме? 15, то вече няма докъде на къде да ходим. Вече няма... его е свършил всичко вече. Ако Redstone! Аре бе, Bedrock свърши, че стига до Bedrock по-бързо, че... ето кой вече има Bedrock, 10% съм сигурен. Аре бе, тук вече има Bedrock, аре Bedrock 1, 3, е. Аре появи се Bedrock, е. Аре бе, появи се, е. Искам си Bedrock, е. Аре бе, появи се Bedrock, добре, свършихме. Слушахме с чибаното копане тук, ще се върнем после назад в пещерата, даже сега. Си направим на малко шелтърче горе. Само да се изкачиме. О, бък, вижте, че небето става синьо. Ставаше така таван е син. Странно, защо? Окей. Да. Да. Сега да кажа ли нещо отчаяно? Чудя се да кажа ли нещо отчаяно? Да, ще го кажа, защото съм толкова отчаян, че вече няма да къде. Ще го кажа... добре, ще го кажа. Ако има някакви момичета от вас от София, които харесват някакви пичове, създават геймплей, а могат да ми звънат нещо. Пак почнем да се излагам. Това ще бъде шелтърът ми. Временен шелтър. Добре, ще направя една шибана дървена врата, защото
Не знам вече ми писна. Бум. Писнало ми от тъпи врати. И това. Бум. Но малко чест, че слагаме разни неща вътре в него. Ще си направим една печка. Окей. Сега ще сложим малко, около 9 ще стигне. За... Къде е това? Айрена. За айрена, който е тук. Ще го изпечем. Друго нещо, какво? Да, ще съжалявам за това, което правя, ама си похъба нещата за обикновена тъпа врата. Или не, няма права такава врата. Ще изчакам айрен да се събере и тога. Окей, сега. Ще чакам айрена и какво ще мога да се направи. Да, кирка, аз забрах кирка си направя такава обикновена. Колко? Три. Три ще стигнат. Тук си подреждам кирките, не ме питайте колко е сложно. Доста е сложно, често казано. Добре, не е сложно е. Но ако ме следите точно как ги подреждам, има идея. Нали, тук подреждам някаква слаба кирка, след нея подреждам някаква малко по-силна от нея. После две слаби, така нали, една или ако имам още една слагам тук и тук слагам най-силната си кирка, която е. И нея не я ползвам за нищо, тази я ползвам за събирам обикновени роли, разбира се. А тази я ползвам сега за камък и така нататък. Бе, значи, дайте да пробвам от тази стаичка, дето ще кажете, че аз съм я направил, разбира се. На кой лево? Мисля, че на 15-ти лево бях тръгнал от тук до 15-ти лево и после напред, мисля, че купаях, не съм сигурен. Сега ще видим как ще стане номера. На китайката. Да, ако има някакви китайки от вас там, ебам се. Но всъщност не се ебавам, често казвам, но толкова съм жалък, че дори шигите не ми се получава да е. Аре! Мамка му! Си умръ самотен, е. Бати смешния съм, е. Геймплей клиповете ме провалиха, аз нямам живот, е. Аз нямам живот, освен на това, че хода на китара, хода на уроци по всякакви неща, хода да правя вестника на училището, хода да ритъм за футболен отбор, но като цяло наистина нямам живот, да. Да, нали. Това имах преди малката ирония, която добавих тук. Както казах, моите клипове имат голям смисъл, като се замислиш дълбоко в нещата, които говоря. Глупостите, които ги говоря, имат смисъл, често казвам, има смисъл. Но много малко хора от вас сващат смисъл на всички тези неща, които ги казвам по клиповете. Като цяло има неща, които са толкова тънки, толкова, не знам, толкова трудно може да ги разберете, че не знам просто. Но има като цяло някакви чисти глупости, ето си няма никакъв смисъл, разбира се, де. Като, например, пиш ми яшката. Да. Но има много неща, които са смислени в клиповете ми. То не толкова смислени, но имат някакъв намек тия неща. Имат някакъв момент, който... Не знам как да го обясня точно, но в клиповете ми има известна доза истина. Това е като Библията. Как мога да сравнявам Библията с моите клипове? Боже... Бати жалки съм да сравнявам научна фантастика с клипове на Майнкрафт. Не знам. Окей. Да, сега... само да кажа за религиозните от вас. Пичове, пуснете си National Geographic, гледайте го една седмица и тогава ще разберете за какво става въпрос наистина. Ще разберете... ще се замислите... Опа... Дънжен. Или просто пещера. Някаква пещера. Ето го дънжена, бе! Ето го, стигнахме до него, копалета! Ето го е! Ето го е! Ето го е! Машина, бе! Машина TV съм аз, бе! Знаех си, бе! Спомням си го, бе! Его е! Велик съм! Ето го, дами господа! Ето го! Веро да е чест от едно. Къв си ти е, парас? Майка ти леба. Че само да не дойдат от за някакви партизани да ми знаят.
Окей. Yes. Това вече е невероятно. По една година сигурно не съм играл на този World. И си спомням, че имаше Dungeon. Ето, видяхте ли? Казах ви, че има Dungeon. Казах ви. Уху! Аз помня, че тук веднъж, като цъкахме и то пича Алекс, се беше пречукал. Тук има едно голямо море от лава, което ние с него ходехме. Той си беше направил на мизерна пътечка и се опита да ходи, обаче се преби. Добре. То дънжън специално го намерих за Блайтсайдън и за Алекс. Виждате, момчета. Специално за вас го събрах това, защото сте мои хора. О, колко много пшеница. Gunpowder. Iron, добре. Хляб. Ста хлебчета. О, колко много седла вече имам. Екстра, бат якото. Имаше и още един дънжън, обаче не си спомням него вече къде, не знам къде. Ще се опитам и него да го намеря в следващите епизоди. Не знам, не си спомням бледа памет. Имам просто къде беше. От тук някъде от 15-ти левел напред ли къде. Нямам точно спомен. А сега са откъде дойдоха въпроси. Ето от тук някъде. Да, ето от тук дойдох. Добре. Аз си знам. Знам си, че съм MLG. Зи, про легит. Това е за всички ламърчета на Minecraft, които си имат клипове. И дето се мислят за голямата работа. Ето това е голямата работа. Да не играеш на този World и да си го запомнил. Е, това е голямата работа. Виждате ли, момчета? Ето така се прави. Ако бяхте и вие привързани толкова към вашите там World-ове, и вие щехте си помните всичко. Ето, аз сега си помня World-а. Ето. Ето го, това е истината. Много съм радостен просто. О, натам има още пещера, това вече не си го спомням. Шугам се, разбира се. Това урод го знам като дуванта на ръката си, бе, за какъв ми... Ама гъем цири, бе! На ръката, как мога да имам цири на ръката, бе? Аз шугам се. Почна шегичка така просто да напусна. Шегичката. Оу, шит! Оу, шит, кобре. Гръмни, бе, гръмни, бе, гръмни, бе! А, така. Ето това па много рано гръмната пак. Така, много късно. Сложа обаче още една кирка. Ето. Тук. И не тази ще сложа. Ето, е така ще ги направя кирките. Че да може да ми е по-удобно. Смешен ли си или къв си? Само те питам, смешен ли си, бе? Смешен ли си, бе? Смешен ли си, бе? Смешка! О, what the fuck, долу има още... Яко. Долу има още нещо. Добре. Едно интересно факт, че лаписово пазурито може да се събира и с стоун кирка. Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Какъв си ти, бе? Смешник. Майка ви дай... Майка ви дай ба! Пидирастия, маичка! Ти си пидираст! Къде ме стреляш пъти, бе, педарас? Някакъв скелет от някъде ме беше разстрелял, но откъде? Той не знае, тапак. Тапак! Че си направо още малко. Ой, аз имам торчовето. Бум. Окей. Че се огледам по таваните да няма никакви пещери. О, злато има, добре. Че светнеме. Окей, злато. Само да не го проваля. Взех ли го? Къде е падна? Злато. Добре. Имаме злато, имаме всичко, имаме вече. Ето, че сме печени. То нещо злато, нещо мога да се направи с него. Броня е единственото нещо, което смисъл да иска би за злато. Друго, компас. Не, компас тъпа не се прави злато. Значи само часовник. Тъпа, понеже един часовник много важен там. Вие все едно не може да си определите колко часа. Все едно ви пука. На вас колко е часа отвънка в Майнкрафт. Все едно не мога да прецените сами. Ако ще сте в пещера, окей, вие сте в пещера. Ама вас какво ви играе, какво е времето навънка? Вие нали сте вътре?
Къде е смисъл? Аз наистина не намирам смисъл от часовника. Ара от компаса, окей, намира си спална, къде ти е. Хубаво, мол, часовника. Никакъв смисъл. Да, наистина компас е много смислен. Той е уникален просто, уникална идея. Аз така веднъж се бех загубил в една пещера на един друг World и се чурах как да се върна. И ми хрумна идеята си направя компас. Направих си компас, нали малко послънче имаше. Направих си компас и успях да се върна до спална. Сега има някакви съмнения, че този джеб ще добавя към Adventure Mode някакви специални апдейти, които ще са. Специални опции, които да избираш дали... Ама това са само слухове, не се знае дали не си ще бъде. Не смисъл, какви блок ще да чупиш, какви не е това. Предполага се, че ще го добави. Ще бъде интересно наистина, ако го добави, защото все пак... Това ще бъде яко. Лапис опозори, после ще се върнем, го се върнем. Лапис опозори, после ще се върнем, го се върнем. Няма го се връщаме. Ще го се върнем. Опа, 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 джойстика, джойстика, джойстика! Дева тъпия джойстик, дева. Сам си се контролира понякога и този това герой ми сега... Его е... О, не, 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 не! Нали няма тръгаш напред, нали няма тръгаш напред, нали? Добре. Обича да се контролира сам, обаче пък джойстика не го изключвам, защото си цъкам разни игрички. Югио, а Югио няма да го спирам, само казвам и протокол. Югио няма да бъде спрям. Няма, потвърждавам отново, няма да бъде спрям. Няма. Защото е интересно, на вас ви е интересно, на мен ми е интересно и е като цяло оригинална идея. Аз обичам оригинални идеи, които да снимам. За да не може някой от вас да каже, ти си копирал това от някой си, ти си копирал това от майка ми. А не знам си какво си копирал, че ти направо си копирал това, че правиш геймплей клипове, пич. То по тази лойка всички копираме, ще съществуваме от Адам и Ева. Едно да копираш, нали, от някой от V-Box там, не знам си какво от V-Box, не където му гледат клиповете, ала ба, копирам тука за повече известност, аз... Толкова много клипове се правят вече на Minecraft, нали, че... Нормално някой от V-Box да прави нещо, което да прича на моите неща, които аз правя, съвсем нормално, то... Не знам какво може да се коментира това. Така че... Не бъдете толкова интересни. Някой пък ми разправя, че съм гледал Captain Sparkles и всичко, което той го прави, аз съм го копирал. Еми, що му казваш, брат? Аз Captain Sparkles не му ги гледам клиповете, пак ви казвам. Не ми е интересен. И ви казвам отново, тези единствените, които ги гледам от YouTube, това са PyDudeDolls от Австралия, iPodMail от Австралия и това е. Друг няма. Виждате, австралийски геймъри ме радват, защото са пичове и не са затъпели като американците. Ето, за това ги гледам. Това е главната причина. Не искам да затъпявам, докато гледам някакви кретени, които ретардват по време на клипове. То, айде хубаво, аз се ретардвам, а едно е българските шегички, да си ги пускаш, българските шегички са далеч, далеч, далеч по-добре, отколкото американските. То, няколко американец, като ти пусне някаква тъпа шега, бата, ти направо станеш да му разбиеш муцуната, бата. Да му удариш един от муцурата, просто... Американците са много глупави. Много им е беден репертуар, знаят 500 думите. Не са достатъчно интелигентни. Интелигентни. Англичаните, те са малко по-умни от тях, ама има и таки от тях. Като GameChap и Nerdy, дето... Няма ги коментирам. Те са GameChap и Бърди, да, но не знаете, пак ги казвам. Те са ретард двамата и няма нужда... Не заслужава да се казва така. Ай сей, нещо си там, чемпион, чемпион, GameChap е Nerdy here, йей! Някакви ретарди се порадвате. Ти си на... Аз да съм еш... Не, аз съм 16 години се порадвам на ретард, нали? Горе-долу, айде, малко е приемливо, окей. Ма некъв тука на 20 години, бата ми се лигава да вири, йей! Не знам си какво, не знам си защо! Уху! И то супер ретардното говори, вие ако им гледате клиповете, аз не знам просто как някой му им гледате на тип пичове клиповете, бата аз... Аз се отчаях от живота, като ги видях, сериозно. Не знам, вие какво си искате мислете за... За тях мога да си фен, но не съжалявам, обаче... Тия пичове наистина не са добре с мозъка. Аз мисля, че не съм добре с мозъка, но ето, че...
Има някой, който ме бие по нещо, ето вижда. Добре, то дънжен е хубав и XP Grinder си заслужава да се направи от него. И красив XP Grinder. И по-красив от тия куховите. Сега, каква ми е идеята за XP Grinder? Как ще го направим обаче? Ще ви трябва първо кофа. И вода. Не, няма вода, така че... Така че няма да правим XP Grinder. Та, каква идея? Тук ще сложим вода. Тук постепенно ще има накупчено надолу, което ще кара мобовете да отиват на тук. След като ще ги издигаме нагоре с вода и знаци, нали такива. Да, табелки. Ще ги издигаме нагоре и след което ще има, нали, една малка преградка, те ще падат надолу 19 или 20 купчета, ще падат надолу, остават на тежка живот, бум, удари и умират. И така се прави като цяло. Това е най-добрият начин. Друг начин е свалите надолу, но трябва някой да седи горе, ако играете до задължително, трябва да играете мултиплеер, че трябва да се връщате пак, за да се спамват. Има един рейндж, който вие трябва да сте в него, че да могат да се спамват тези мобове. Така че просто да изкопаете дупка надолу и те да падат, това е... не работи просто както трябва, не работи перфектно. Окей, значи намерихме единия дънжен, но знам, че има друг дънжен. Сигурен съм, че имам, обаче не знам къде беше. Нямам си никаква идея къде бях копал. Трябва да погледна другия уръл, ако го имам. Ма това ще бъде тъпо да го поглеждам, защото ще ми, няма да ми е интересно да разучавам новите неща. Така че... зареши. Аз ей, нещо си там, чемпион, педерас. Аз съм най-големия педерас. И вие гледате британски педерасчета. Йей! Да. Та, препоръчвам ви, YouTube, ако ще гледате някой, гледате PyDude AUS, като Австралия, съкратено, как се пише на английски, защото той ще от Австралия. PyDude, Py като Py, такъв дец яде, Dude като Pitch и AUS като Австралия. Това е. Това е най-големия Pitch, не случайно. Той заслужава реклама Pitch. Опа, Ender. Ендър педерас. Усещам, че навънка е нощ. А, не е нощ. Не стана за предсказател е. Ма чух Ендъра. И вие го чухте. Сега ще се върнем в това. В къщичката и ще приключваме с този епизод или тези епизоди, дето сега съм ги снимал. Не знам колко епизод ще го раздера. Значи като казвам приключвам с тези епизоди, това не значи, че приключвам с поредицата ми. Аз на ден снимам примерно по 30-40 минути и го разделям на 1-2 епизода. И ако, нали, ако един епизод не го разделям, ще нямам какво разделям, ако един епизод не сеща. Но ако са 2 епизода, ми разделям ги клипчето и затова казвам това е край на тези епизоди. Смисъл, че приключвам с записването на тази серия. Аз на ден снимам по някои серии, така се каже. Не знам, така че като цяло това имам предвид. Не, че спирам епизодите. Някой... Само питате, що се поразявам, защото 1 часа и 34 минути на обяд. Станах за датско в 6 часа. И пак си имам... такова. Извинение, че не съм спал, така че... Сори. Окей, да сложим всички камъни тук. Камъните заеби. Ще ги спея тъпа песен. Потекаха ми сълзи, не се ебавам. Верно беше. Ева. Нещо сутринта ме влезе в окото, дами и господа, и окото ми леко сълзи така. Окей, да се качим догоре и да сложим... не, всъщност... Да, ще го направим. Златото не ми трябва, така че... Бум... 12 злато е достатъчно и екстра. Мани колко много айрон имаме. Не, кой знае колко, но все пак е доста. Окей. Ще съберем сега всички неща за ядане, ще ги сложим в онзи чест там до фермата. Ядане. Чудо се дали те да ги днес ще ги събера. Какво оставане. Какво още? Това. Пишем ми по-скоро, така че скоро ще с тези епизоди ще свърсваме. Свърсваме с тези епизоди след малко. И тук да сложим тези неща, които се отмобуват, така. Това. Друго, това. Време, имаме вече 4 седла. О, яко.
Така че имаме шансове да си изпълним ачивментите за прасенца да си ги яздим. Това прозвуча извратено. Поби Михайлов. Този фантастичен Поби Михайлов. Поставям мексиканците на втори път на колене. Сега Лечко и го България е на четвърт финал на световно първенство. Без апелация. Невероятно точно. Ура, Стучков! И гол! Много се филмира, бе. Дева. А кемо да е, бе. Мъичка, ти си педираст. И като за край какво да кажа, радвам се, че гледахте моите клипчета, дами и господа, само ния пиш дед отново сам си гледа клипчетата. Тия дед са с 50 и 10 епизода и я мисля там някакви етапация, аз я мисля, че в разния сайтове ще ба гледат, и обаче те да бе гледат, и аз я знам къде се намира, бобички гърбят около мене, вече направо си разбехме тука. Много ви е приятно да ми гледайте епизодите, гледайте ги епизодите, разбира се, ще има разни неща, като ги гледат епизодите, ще има да кратки ще има в епизодите, епизодите най-точно да ги кажем. И това е всичко от мен, не знам какво повече да кажа, невероятно просто, опитах се да изместа Венома и другите там деца по-велики геймъри от мен, но обаче не ми се получи. Аз не съм шпацията спокойно и вече се съсаднах, депресирах се и така, айди чао. И като мен втори няма, буквално. Па-ха! Ай чао. Сериозно, вече извън всички глупости. Аре чао и тя малки лайна, скоро ще ги пречукам, бе. Да, ай чао. И само да кажа нещо, това не се бавам с много хора, това се бавам с много хора, така че, в смисъл, това е компилация от някой човека в едновременно в тази шегичка, която правя понякога, така че, в смисъл, комбинация от тия, дето никой не им гледа клиповете, на някакви пичове, дето с много социални, асоциални, да го кажем по-точно, някои пичове, които са много готини, и пичове от селата, дето и те са готини. Ай, чао, довиждане, и аз бях Веном, дай че се, но утре ще съм бизи. Па-ха! Ай, чао.